Най-обичам да снимам обекти в полите на Витоша. Днес ви показвам плосък покрив с изпълнение на шапки или капаци по бордовете. Още преди полагането на хидроизолацията, бордът се заготвя с наклон към покрива, за да може водоотвеждането да е в правилната посока. Наклонът на шапките следва наклонът на борда. Екструдиран носещ профил ваз. Екструзията позволява полагането на гумено уплътнение. Полагаме тавата върху носеща конструкция. Остава лесната част кликане на тавата върху конструкцията. Продължаваме! Докато сечението на тавите е сравнително елементарно, не така стоят нещата с ъгловите елементи. Извършваме минимална огъвка на двата края на съседните елементи, за да може самите те по-добре да прилепнат към гумените уплътнения.